Здравейте, уважаеми зрители! За мен е огромно удоволствие да ви приветствам в... Откъде знае? Откъде знам сега, че ще ми идат? Много приятно. Усещам мед. Шоуто в българското интернет пространство, за което си говорим за всякакви неща. Има ли как да докажем на хората, че тя наистина са люти? А освен това, похапваме и люти крилца. Браво! Много добре. Наистина е 10 чувства. Просто уникално, наистина. Това е най-лютата чушка в света. Една от най-лютите чушки. Мале! Ти пи на бляко. Това не е толкова люто. Да, бе, не е. Добре. Окей, съм, абсолютно. За мен е огромно удоволствие да ви приветствам във вторият сезон на Люто.